какво става играч? Аз съм Криминал 123. Ще гледа томболата в Ендергот, номер 3. Вече гледам, че много хора се записват и пак има записани, но викам стига толкова. Макар че един ден е минал, но другата томбола ще държа повече време, защото вече ме мръзна и да чакам, да мога да направя и друга, но няма да скоро. Дай ще ви копирам линка пред вас. Само да видя колко хора са записали. 25 човека. Успех на всички. Затварям това. И победителят е Портак. Даже скайпа се е дал. Честито. И това беше от мен. Сигурно не знам, ще видя след 2 седмици най-вероятно ще направя още една томбола. Очаквайте. Това беше от мен, играчи. Чао. Ето и томболата му дам на победителя. Чакай, че пари ще забравя му да. Дано да има още, вика. Къде отиде това? Това е друго. Ето го. Сега как да влена? Не. Гледай го, той е злена. Това е томболата, играчи, и друг път ще има.